Барселона. Нещо като в Лондон. Централа Терентина. Паметника на Колумб. Барселона. Подобряване на телекомуникациите, която отдолу също е разчертана и в слънчево време играе ролята на слънчев часовник. Много интересна конструкция. Сега в дясно от 1992 година. 9000 места. И вижте тук в дясно, виждате ли тази структура, желязната, в дясно с купата отгоре. С купата в дясно точно. Желязната. Ето в нея е запален олимпийски огън. Ако помните 1992 година, пък може да го видите и по интернет, в YouTube го има откриването на олимпийските игри, техния олимпийски шампион за им... автономния област. Има една единна Испания. Нали? И тук издава заповед. Нали? В никакъв случай хора да не се танцува. Който бъде чуван да говори на каталунски език, да бъде на място разстрелван. Да. И какво представлява тази сграда? Това всъщност... Пристанището и то само част. Барселона, стадион на Камп Ноу. Сега я направите след смъртта му на Йохан Кройф. Кубала е, когато идва на 1950 година тук да играе, толкова много стават членовете на Барса, толкова много, нали, защото той е много в голове, той е първия, който издига толкова силно отбора. И толкова много членове стават, че решава да построят стадион. И тогава започва да строят този стадион.
Трябва да е катедралата. Тук си имат мелница. Някакъв заспал. Сигурно паркингът ще бъдат. Дърветата, бутилки.